Да се бориш за медалите, ако беше скочила третия опит, съжаляваш ли? Разбира се, че съжалявам, защото показах, че съм по-добра от всички. Просто мал шанс. Трябва в спорта човек да има шанс. За съжаление, толкова години се състезавам. Единството нещо, което ми липсва, е винаги шанс. Винаги той на страната на подготвения, но все пак, щом сме там, всички сме подготвени. Каза, че не си тренирала много през този сезон, специализирано за скок на височина. Мислила си да се пуснеш в хоризонталните скокове? Ами така е, да. Това ми беше третия скок от Барселона. Трети с квалификацията, за трети път скачам. Доволна съм, все пак финал. 5 години нямам финал. Много хубаво състезание се получи. Малко нямам тръпка, да ви кажа честно, защото... няма ги вече конкуренцията от моите години, така са малко малки всичките. Това е новото поколение и така ми липсваше малко тръпка за... Трябваше да се боря сама със себе си. Ще продължиш ли? Имаш и такива мисли, че може да не продължиш през лятото? Вижте сега, това е малко такъв въпрос, който не е за коментиране сега. А и какво да ви кажа? Цяла година, може би две, никой не се запита аз жива ли съм въобще, че съществувам изведнъж, така като почнат да кажат, сега ти ведал. Много е трудно, много е трудно. Никой не може да оцени това нещо, което аз правя, за да се задържа в атлетиката. Никой не иска да го оцени в България, за съжаление. Защото като гледам отдолу, не се задава никой на тази олимпиада, ще бъде, да не кажа много, една от най-лошите, но за съжаление нещата вървят на много, на много зле. И това е. Надявам се да мога да продължа, но не зависи от мен. Всичко, което зависи от мен, ще го направя. Благодаря. Благодаря и аз.